Забеляза се странно поведение от група от хора по време на самия протест. Минаха така в колона отзад зад нас около 100 човека с видимо много предварително подготвени, разпечатани плакати, което си личи, че е имало наистина стабилна подготовка в тази група от хора. Подготовка, която аз по никакъв начин не усетих предварително да бъде упомената, тъй като аз съм организатор на протеста и съм координирала доста такива важни неща, като това какви слогани ще имаме. Ако имаше хора, които искаха да съгласуват това с мен, те го направиха, но тази група от хора не беше от тях. Съответно се получи едно разединение. Първоначално свободно дошлите протестиращи се обърнаха към тях, получи се лек сблъсък, лек конфликт. След това аз просто с микрофона ги призовах да не обръщат внимание, да не се поддават на провокации. Те знаят защо са тук и няма нужда от конфронтации. В крайна сметка, кой защо е тук, всеки сам за себе си знае. Както е. Големия протест, може ли да кажем, че превзе контрапротеста? Със сигурност големия протест го изяде като кюфте кебабче. И както видяхме, след като приключихме тук първата част, тръгнахме на шествие, на което шествие групата от хора вече не присъстваше. Те имаха мегафон, така можеха да услужат, нали? Ние нямахме микрофон там, тъй като протестът се организира от гражданите. И сме с подръчни средства и материали дошли на този протест. Те имаха така хубав мегафон, можеха да ни услужат, ако искаха, но не го направиха. Така че това е. Надявам се просто хората да са с акъла си и да избират светлината и свободата. Това е.